Здравейте, казвам се Мехмед, идвам от България. Чух за болницата от интернет. Тук всичко е топ. Медицински сестри, лекар го препоръчвам на всичките. Болницата е топ. Който иска да си промени живота, нека да идва. Няма да сгреши. Препоръчвам на всеки, който има проблеми, да идва тук. Благодаря ви на цялата болница. Успех и много клиенти. Бъдете живи и здрави. Чао!